Така, здравейте боксери, аз съм Джек Зона 32 и днеска ще играем играта Hate Online. Тя се тегли от сайт. Сега искам само да видя. Да, добре. Стрелките се управлява. Дрифт може да се направи само като натиснете лявата стрелка. Тук е арената. Сега влизаме в мола. Не, той не е мола. Не знам който е. Централната сграда на града. Има и синглплеер. Ама ви трябва регистрация. Синглплеер може се... Може... Абе, както и да е, виж, разберете. Аз ще ви покажа после. Сега иска да видя... Като цитера, виждат всички румове. Само... Искам да... Ето сега ще правим дрифт. Да, следващия... Лаги. Ще изляза. Ще чакна следващия рун. Ето. Бе, просто ще изляза. Ще вляза в някой друг. Айде, рейс. То пък трябва първо. Ето. Все пак съм спектатор. Просто ще отидем да играем в синглплеер. Ето виж, има левели. Може да си поправите колата. И сега ще ми видите колата. Аз съм 10 левел. Ко стана? Да, отдавна не се качва клипче и към шо ми кача едно клипче. И... Сега синглплеер, чакай да видя къде обаче. Добре. Той тук има, чакайте. Добре. И тук един дрифт да ударим. Ето го синглплеер. Трябва да спрете, че да го активирате. Сега следващото състезание. Бронз, защото аз Силвър или Голд не мога да спечеля. Не съм много добър, играят... Май... Сега, кой сме, чакай да видим. Сега сме 2 март, играя от 29 февруари. И... Нямам време да направя клипче. Затова сега... Сега петък е... момента се го снимам на 2 март. Не знам кога ще го кача. И днеска нямаме толкова за учени. И... Шо им викам, шо им кача едно клипче. Да направя, не да кача. И сега видим състезанието кой ще е.
Да, я забрах май да се представя, аз съм DX-32. Изчакайте. Не мога. Добре. Сега ще състезавам. Охо, бах ти! Кой ти е? Бах ти, пичовете. Ти е сега плеер, ако не знаете. Опа. О, дрифтьора. Не, бъзгам се. Така, те са някакви измислени. Аз даже мога да дрифтя повече от тях. И те само блъскат. Но аз... Имам нитро, с контрол се пуска нитрото. Ако не знаете. Ето, първи съм май. Да. Горе в ляво виждате. Съм първи. Един е точно зад мен. Състав се, за да видите зад себе си какво става. Натискайте тап и малко лаги сега. О, те са много зад мене. О, ето. Той е най-добрия ми дрифт сега. Втора обиколка. Така. Надявам се да ме чувате. Защото звука е... Да може да се туниговате колата, тук може да си купите нова кола. Обаче за няколко дена, може да е 7, 30, не знам. Аз за сега си карам тази кола и се тунинговам. Опа, ще я се блъсна малко. Ето. Затова никога не правите като мен. Ето сега ме минаха. Ето зад мен има. И след това го мина тос. Той се блъсна. Тос бот. О, лагна тука. Много зад мене са. Един приближава. Ох, тук малко засече, защото снимам. Значи въобще върви си добре. Така. Тук на всяка цена не трябва да се блъскам. Ако се блъсна съм бот. Не, блъскам се. Охо. Блъснах се ето. Сега ще ме минат като най-голямото про. Обаче трябва да го мина. Няма успея.
Може и да успея. Ето, ето, ето. Ето Ето, първи съм. Точно. Омага, Мишел Фелд. Уинър. Не знам. Челенджи си има така. На Gold да пробваме. Това ще бъде геймплейче. Не знам, ако искате втори епизод, да пишете в коментарите. И много се моля, харесайте ми клиповете. Ако искате нов клип на тази игра, моля, искам 20 харесвания за нов клип. Така. Сега видим 6 секунди, какво ще направя. О. Мале! Не, харесвам. Да, за 6 секунди, добре. 6 секунди, как ще мина за 6 секунди? Това сутли, а? 6 секунди. Бронз. Така за бронз са пром. И чиста баба Марта на всички. Пожелавам ви много късмет в училище, защото аз нямам. Те. И да изкарате шестици. Много. Сега ще видим дали ще е последното състезание. Да, добре. О, кой е склала? О, пап. О. Нещо... Охо, аз ти не мога мина за световно. Ще ред ще направим. Много бърза колата. Опа! Сиктира! Добре. Последен опит. И те ще карам. Опа, пак и... Последен опит вече наистина. И се отказвам. Да, благодаря... Не, чакайте за малко. Ето е последното състезание, което ще направя. Опа... Лаг. Ето е последното. Not out Сан Франциско.
Така. Сега видим. О. Малко трудно се управлява. Да се яка кола. Аз съм карал на тази писта, с мои приятели. Охо, не. Да, благодаря, че гледахте. Аз бях Дирекзон на 32 и посещавайте профила. Искам 20 лайк, ако можете, за нов клип на Head Online. Довиждане!